Yeah. Nice, mine. Ето, Ташко. Бай ти изрази. Лапай чурката, животно. Оправи се! Това е мое. О, Боже. Пигьос дай, беше солта. Ей, това са тапанари. Дай беше солта. Дай омлет със салата на детето, е. Леко тъп. Ако може да я налапам цялата. Аз ще го налапаш ти. Нищо. Много я. Ти си цифър тъп. Си. Че трабаря. Много тъп. Поправиш се. Аз ще бръкна в кофата и карам кокошето. Ти си Декстър. Ти си бил гей. Не става. Ти знаеш, що тапам с майонеза. Майонеза. Какво там? Ми ще правиш, бе. Цифрата. Това си туалетната хартия. Ето така, ето така. Виж, ми пак телефона, ако не даде, след това ще първо твоя луди. Само не знае. Съвзъс. Виж, сянка. Къде ти още? Ай. Да. Коя? Гърган, ти си виждам. Ами, да, мой да не съм. Нова. Ако си знае. Майки дело. Да, нощен сон. Аз съм сгоден, не ми трябва да ме показваш. Дай! Дай! Неща. Пари. Къде аз? Има. Цифрата. Що? Телефон. Половина. Дай!